Как разбра, че имаш проблем? Всъщност, тялото ми започна да боледува много преди да започнат да се формулират диагнози от докторите, от медицината. Аз усещах, че нещата не са добре. И започнаха всъщност да се подреждат една след друга много и различни диагнози. Множествената склероза, която всъщност беше последното нещо, камбаната, която реално наистина ме събуди, всъщност беше последното нещо, което регистрира медицината. Така че следствие на начина ми на живот, на нещата, които са ми се случвали преди да се почне да се случва всичко това, всъщност тялото ми започна да страда и да боледува. Така че аз изобщо нямам чудене защо това ми се е случило. Защото когато живееш по такъв начин, че издевателстваш, буквално издевателстваш върху физиката и психиката си, когато правиш неща, които не са в хармония и в баланс с това, което трябва да бъде едно човешко тяло спрямо природата, всъщност няма как, много малко могат да издържат да не спят, да работят по 18-20 часа на денонощие, да се хранят по начин, по който със сигурност не е окей. Първо, когато падне тогава, второ, с каквото падне тогава, и като сложиме, допълниме и алкохол, и тютюнопушене, и всякакви такива неща, и безсънието, както казах, което беше наистина много сериозно, реално няма как, нали, тялото да издържи. Психиката и тя по същия начин се трови от неща, които всъщност троват пък другата част на човека, т.е. физическото тяло и другата част. Така че с заобикалянето ми с хора, които не са моите хора, с правенето на неща, които не искам да правя, но видиш ли, така трябва. Единственото ми развлечение, което си спомням от този период, е всъщност, аз и до ден днешен обичам да шофирам, но тогава обичах да шофирам много и всъщност не просто да шофирам, а да шофирам с много висока скорост и много рисковано. Няма да забравям един момент, в който пак така си шофирам, но вече след като започна промяната, да го наречем, след моето събуждане от другия ми начин на живот, си шофирам по магистралата, пускам си някаква музика в колата, аз обикновено слушам хеви метал или някакви рок парчета. Любимото ми парче в онзи период беше Living in the Age на Aerosmith, който много добре ме описваше, просто беше точно като химн. И започва това парче в колата, което изведнъж започва да събужда в мене такива стари страсти и адреналин заспал. И аз усещам как започвам да натискам педала и просто се хуквам. И си слушам парчето и си карам и наближавам виадукта на магистрала Хемус и само усещам как идва финала на парчето. Аз виждам виадукта и само си казвам, и ей сега просто натискам педала, излитам и това е перфектният финал на това парче. И в момента, в който това нещо си го помислих, аз дори го и визуализирах и си казах, край, това беше. Намалих, отидох в дясна лента, най-дясната лента, извадих диска от устройството, отворих прозореца и просто го метнах през виадукта. Така че, така както се случи това с диска, така метнах много неща през прозорците. И всъщност разбрах, че нещата наистина са в мои ръце. Тоест, ако аз се променя, ако аз в това състояние, в което съм в този момент, съм се довела до тази диагноза, логично е, ако аз се променя, всъщност по някакъв начин да мога да преборя това, което се е случило с мен. Започнах да се занимавам с други работи, като такива да се боря с страховете си, което беше едно от най-важните неща, които бяха част от програмата ми за промяна и от програмата ми за това да оздравея в крайна сметка, защото страховете и всеки един страх, колкото и малък да е, всяко зрънце страх може да доведе до болест.
Започнах да се занимавам с да, което е страхотно, да. Конете са невероятни същества, които, когато си по-близо до тях, когато усетиш тяхната топлина и тяхната енергия, просто тя наистина се едно прелива в тебе. И когато седнеш на коня и усетиш мощното му тяло и как всъщност ти с твоето сравнение с неговото крехко тяло наистина можеш да го управляваш, да го кажеш на къде да отиде, какво да направите, всъщност това ти дава наистина усещането за това, че силата е вътре в теб. Едно от най-екстремните неща, които съм правила, е всъщност 10-дневна медитация с мълчание по 10 часа на ден, стоейки на едно място. Това, което е абсолютен противовес на мен. Да седа на едно място, да мълча и само да не мисля за нищо. Значи това е нещо, което нямаше как изобщо да се случи преди 20 години. Едно от любимите ми занимания, което също би го нарекла медитативно, е да изправям камъни или да ги балансирам. Тоест, взимаш един голям камък и всъщност го поставяш върху друг камък по начин, по който той никога не би застанал сам. Ти търсиш най-острата му, най-малката му част в някои от краищата. Обикновено това са дълги, продълговати камъни и започваш да правиш баланса. И винаги в един момент всъщност ти успяваш да постигнеш равновесието, то се чува като прищракване и двата камъка застават един върху, т.е. този горния камък застава върху долния и стои в абсолютно причудлива позиция. Ние правиме нещо и казваме, не може да бъде. Не, то се случва, то може да бъде. Или не правиме нещо, защото се страхуваме, че няма да успеем да го направим като хората и ще се провалим. И реално дори не пробваме да го правим. Така че това редене на камъни на мене ми даде наистина ужасно много отговори и сила някакси да повярвам в себе си, в това, което мога и в това, че няма нищо страшно и нищо лошо в това да пробваш, пък дори и да се провалиш. Напротив, това ти е просто някакъв опит и продължаваш напред. МС всъщност кръсти фундацията, множествената склероза, кръсти фундацията, моята множествена склероза за мен означава мога сам. И аз казвам, че щом аз мога сам, значи всеки един може да го направи и затова предлагам на хората в моментите, в които имат нужда да бъдем заедно, за да могат след това да могат сами. Ако разчиташ на това цял живот някой да ти помага, реално си абсолютно загубен. Идеята е такава, да помогнеш сега, т.е. или, както казвам аз, да ти покажа аз къде хода да си лова рибата, да те заведа един-два пъти и след това да можеш да отидеш сам. И след това ти да заведеш някой друг. И така, и така, и така до безкрай. В себе си събудих най-вече увереността, че мога. Мисля, че това бях загубила. Някакси по някаква инерция се носех. Не вярвах много в себе си и във възможностите си. След това разбрах, че всъщност мога доста неща. Просто трябва да ги поискам.